Tot са гости. Две и трета, да. Втория мач, дето играем и ги бихме, да. Втория мач ги бихме, втория ми разказа играта. Сега сякаш тогава имаше по-големи, сега сякаш са по-малко. Тренираме да кажа си. Тогава сякаш бях по-големи. И тия са 2 и трета. 2 и трета. Сякаш са по-малко. Какво са? Гонам ги оттам, бе? Горе не ги, бе. Не ги стопа. Вече не го ще работа. Гледайте на това, че и като погледнеш ние сме двама, айде ти. хубаво викаш, ще вземе шапката, а са. Взема екран, като съберем някъде и съм купия нормално. Ала, ще по-дарува за себе, също не видиш. Дай се малко. Вы можете? Ама? Можете? Вземи две пакетчета да има тук, не да дай, като гледам май ще гледаме. Ще стигнате. Вземи те, като трябва ще ги върнеш. Вземи да има, ако трябва ще ги върнеш. Тука! Ако има по-време, по-едри, гледай там. Гледай, ако има ще се добре. Аде, не знай още шало, бе. Няма. А снимаме трибуните тук. Днес ще ми той ги рода. Филмовки има. Това са ножки. Той ги носите. Той ги иска сте. Аз го питам други. Господин Джиня, вашето прогнози за мача. Ще го убивам. Еми кажи на баща му му пали ушите. Всички видеа за събовки, той с ножки ще се пържали. Знам го. Кажи на баща му ще му такова. Има обувки, бе. Ходи към нас, само нас той се смена там. Сурвюша даваш? Няма. След мача. Няма защото няма вкъщи, ама от тях има. Те каза иначе, аз ако бях знал, ще я ти кажа за всеки Петър Светович. Петър Светович? Какво стане, няма да знаеш. Аз след това ще го кача 4-минутното в тяхния такова. Къде да го търсим? В 2002. Ние само това ще кача, защото другото не може. Беше супер, аз знам, че ще направим с С обувките да си такова, пък те сега не са спомени бутони.